Как хората току-що взех нещо и само ще кажа, че това нещо го търся от супер много време. Скъсваме. Добре сте. Отваряме. И ако ми позволите, сметнете, що му се наложи да вада правата отвер, какво ще става. 2 седмици без видео. Малко дежавю хора, обаче забавиха се малко нещата, които ще видите в това видео. Не са кой знае какво, защото в миналото видео ще ви предупредих, че предстоят някакви неща за Peugeot, подобрения. Който ме следва в Instagram, ето тук вече е видял и двете подобрения, които те първо предстои да видите в това видео. Дори да сте ги видяли в Instagram, нищо не пречи да гледате това видео, защото така ще подкрепите канала. Това видео няма да е много дълго, но въпреки това, мисля, че с тези забавяне всичките, които чакахме да дойдат тези части, колата реално придоби доста различен вид. Дори с някакви малки подобрения, не знаете, малките детайли са много важни. Ако ви е интересно, последвайте канала, може да цъкнете бутона абонирай се долу, може да харесате това видео, ако ви хареса и може да коментирате някакви идеи. Тъй като така ще ми помогнете и на мен за следващите видеа да качвам нещо по-интересно, което и на вас ще ви бъде интересно да гледате. Това е което имам да казвам, приятно гледане на видеото и до скоро. Току-що взех нещо, може да ме чуете малко гадно, защото забравих микрофоните вкъщи, но ще ви снимам реакцията на него. Изключа на Peugeot ще отворя, айде няма да изключа на Peugeot, без това. Значи аз вече прочитам какво е и знам какво съм поръчал, но друго се го ви на живо. И само ще кажа, че това нещо дори Жорето ме снима, ще ви кажа, че го търся от супер много време. Понеже никъде няма, абсолютно никъде няма за моя модел кола. Време е да видим. Добре, не е едно, две са, лечи си. Това е лек детайл, така да допринесе за вида на Peugeot. Ето. Това е Batman капаци за моето Peugeot. И смятам, че това ще застане много добре, даже още сега ще го наложиме. Само не знам това за кой огледало е. Чакай. Не пише, значи сега ще го налагаме и ако стане. Така, ето ни на следващия ден. Мене малко още ми се спи, бях нощна смяна, спал съм до 4 следобед. Но се фащаме днеска да ги слагаме. Вчера ги отворихме, днеска ще ги слагаме. Ето. Сега, първо искам да сложа тиксото, т.е. не тиксото, а тия лепенки с тях. Ето. Сега не знам точно къде ги позиционирам. Аз мислех е така, цак, цак, цак и отдолу още примерно 2-3 и да сложа. Малко е мръсно, ама няма никакво опътване към тях как се слагат, така че I guess просто импровизация. Добре, дай да тестваме. Нали така трябва, е логично. Да е двузалепващо. Аз въобще не съм сигурен за това, което ви говоря. Това ще отнеме някакво време. Сложихме лепенките, сега да видим какво ще стане. Това е за тази страна. Първо някак си е така отгоре леко да фана от ъгъла. Разширявам малко. Натискаме сега от всякъде да фане уж. Гледаме да не го щупиме, че то си е пластмас, китайска работа. Същия процес. И за от другата страна ще сложим само отгоре от средата. Добре, слагаме и другото. Не знам дали на огледало се слага или вътре се слага. Здраве да е. По същия начин е така отгоре. Гледаме да не го строшим. И това е проблема, че тук това ъгълче можеш малко го издърпат назад, защото като ги изгъваш, нали, китайска работа, не са го сметнали хубаво. Да, ето така го напаснеш и се прибира без проблеми. Обаче ето тук стърчи. Няма ядове по принцип. Сега ще го прави другото, защото другото е това не стърчи там. И това го напаснах, ето пак стърчи е това цялото, но е черно и не си личи толкова. И сега като го сгънеш, опира съвсем леко, ама се сгъва. Това е хора, чакаме другите от тему неща да дойдат, защото още не са дошли, разцепиха ми пратката на две. Може да покажеш крайния вариант, така отдалече е отпреде, я покажи. Като сложат хубавите джанти, сложиме липа и се измие колата, оправиме предницата, защото както знаете предстои да оправим този калник, понеже е супер крив, ще се смени с нов калник. Защото е тази фуга цялата идва от тук от колата, че е крива, защото я бях закачил някъде в една стена. Дълга история, това е. Продължаваме с поредния апгрейд от Тему. Ето тук дойде нещо, което е буквално довършителен детайл към визията на колата, бих казал. Вече сме няколко дена след последното нещо, което видяхте, именно огледалата, аз пак ще ви ги покажа. Вече е официално как се на колата, че там не знам дали снимах. Сега обаче трябва да анбокснем това, което ще се анбоксне за 5 секунди и ще се сложи за 5 секунди на колата. Но въпреки това,
Дайте да видим какво съм взел. Нямам оператор в момента, ще го анбоксваме с една ръка. Втори ли сте? Това са черни LED мигачи за колата. Тук ще ми загасна това момент. Ето, може да видите. LED мигач, ще го пробваме как работи. Но всичко да си работи точно, да. И като гледам, аз го сравних вече. Но си е за модела. Според мен ще изглежда доста по-завършено с черни мигачи. Проблема е, че няма кой да ми помогне в момента. Само ще се боря с това. Ето, между другото да видите, сега вече и по-изчистени как са огледалата. Ето тук, това не съм го прибрал. Скоро слагаме хубавите джанти, защото идва летния сезон. С тези железарки не мога да гледам. Сега ще ви покажа как се правят нещата. Ето тук мигача, гледах, че трябва да се избута. Значи ем го дърпаш, ем го буташ натам. Има е тази пружинка ли? То не е пружинка, той е механизъм. Е това. И ти реално избутваш него и дърпаш мигача и нали откачаш буксата. Сметнете, щом се наложи да вада правата отверка, какво ще става. От дърпане реално се случи това. Капачката не знам да го щупих и просто се махна, но капачката му падна. Не както на клипа, дето гледах. Човека на клипа буквално с две ръце на едната страна го избутва и го дърпа в същото и той излиза. Аз обаче ще трябва малко да го напъна с правата отверка и тук да пъхна, тъй като като гледам при мен няма стане толкова лесно. Добре, хора, с правата отверка стана. Ето го, какво е положението. Казва се, че не е като на клипчето, смисъл механизъм за избутване беше от тази страна, не от тази, съответно е трябвало да бутам на другата страна. Но изправата отверка излезе. Сега ще го сменя и ще ви покажа как застава. Смяната е лесна, няма смисъл да ви обяснявам. Ето буксата, тук не се натиска, откача се ставя от буксата и се слага новия и по същия начин се връща. Ето го черния, сложих си го на буксата и го връщам пак по този начин, защото той беше така заврян. От другата страна, даже сега ще пробвам, тук вече леко се е подал, така че според мен ще е по-лесно. Ще трябва пак да играя правата отверка. Не, ето. Натискаш го леко и излиза. Така на 200 Не знам на другите коли как и то всяка кола е различна. Крайният вариант. Ето, ще изглежда много добре. Ще дам контакт на колата, за да видите как светят. Ето. Бягаща светлина. Нали сега, тук спорно е дали на тази кола и отива бягаща светлина, но според мен ето, с огледалото, както се е черен и мигача, изглежда много добре. Според мен, лично. Тук трябва да сменим кружката да свети оранжево, защото свети бяло. Ще сменим и нея. Ето и този. И този си бачка е идеално. Това са апгрейдите за сега. Проектът тепърва те заприличва на нещо. Не ми харесва най-много в момента на тази кола предицата, понеже тя още като я взех си беше крива от тази страна и аз се докривих, като изпуснах съединител и отидах в една стана. Беше с 5 км в час, но все пак си отидах в една стана. И тази фуга стана от това, че калника се вдлъбна на там. Капака мисля, че не съм сигурен, но и може и той да е крив. Просто ме дразни ме е това, което изкача. Искам тази част на колата да стане като тази част на колата. Права, идеално права. Като ето също имаме пробойни, както ви показах още във видеото, дето слагахме решетката. Мисля, че лека по лека заприличва на нещо колата. Заприличва както съм си представял, че ще изглежда. С тази черна решетка, която сега заради лампата не се вижда. И с тези огледала, с този мигач, с спойлера, който сложих много отдавна и няма видео за него, тъй като не успях да снимам тогава. Смисъл снимах, ама не се получи за видео идеално. Джантите като ги сложиме. Това, ако е края на видеото, надявам се да ви е харесал и ако ви харесва проекта, абонирайте се, подкрепете с един лайк, коментар. Давайте ми в коментарите идеи какво да правя с колата. Искам да чуя и вашето мнение какво е. Аз се прибирам, защото съм изморен. Резултатът е на лице и мисля, че много добре се справям за сега. Това е.